Наказателното поле на Славия в последствие Станислав Костов с възможност. Мартин Райнов може да остави Велко Еленкович в доста дискомфортна позиция в последствие. Беше блокирано, опасността не е отминала. Още едно изпълнение, много технично, и да се стигне до намеса на Кристиано Фигередо в последствие. Мечев с центриране. Не лоша топка, която стигна до играч на Бароя. За тима на Тодор Янчев. Зария Ламбурич, ако не бъркам точно така. Той беше човека, който успя. Техника от Иван Йорданов. Остър пас и възможност за изравнител. Бъртак в предни позиции, създадено чрез Иван Йорданов. Денис Баланюк успя да докосне топката, отклонявайки Кирилов. Ради Кирилов с хубаво изпълнение.